4-3. А, тук мога минавам през моите. Аз някой ги виждам червени. Не. Те не си скагва. А, то CS 10 съм ти дал, май имаше нещо... Моделите са някакви променени. Той се дава пред стената ми се. Тук някакъв качели се телепортира. Късно, че се спит как прелете. А, не то, не е то. Знаеш, те беше. Ето, аз съм го играл на Сорса. Къде си ти, бе? Ух, бе, гранат. Как се пишеш? А? Я се пише майка ти. Ааа, ти си контра. Да, бе, нали сакаме един срещу друго играеме. А, ние бихме. Въпреки, че я никой не намерих пред цялото време. Абе, къде сте вие, бе? Аз обикавам тук сума си време, ни един терорист не виждам. Ема нашата база стрима. Забивам. О! Убих един! Има още един. Не виждам друг. Убих още един, е! Два на трепах. Само знака ми го е сменило, имах си мой си. Абе, тук се си, абе, 5. 5-1 съм, баци. Ти колко си? Абе, 5 ключи. 0-2. Кое, бе? Абе, 5. А, виж го, B4 нещо си. B4, 6 и май беше. Ааа, дева майка му! Исто убиха ме! Моите гледам те, не мога. Не гледам само твоите, ама на ти спейте ще гледаш отгоре. Ти у базата си или си? Да. А, добре, аз гледам един къде е там. Аз убих го, да. Той ако не е скака, еди какво? Бе, тук един от моите умре, не мога да му намерим това. Оръжието на задъл. Мога да с пистолет да не е бил с оръжие, бе. Абе, с скала си беше. Значи някак го е взел. Само аз бех жив. А, бех някой човек е там. Мали! Ти тука на това место ни разцепват. Я ще клекне мога и ще дърне. Мали! Колко копилета! Па умре! Там си развален с вратата. 5-3 стана. Омага, никой не си отърпал, бе! Е, я пей давам неки да ти бият инстант на главата, не съм ги вдебен и съм ги умрел. Виж, ти терорист, супер слаби. Бе, 4-3. А ти направи килове в базата, 3 кила на вързия. Каква вързия съм направил аз, да няма вързия. Всичко с кил тука при мен. Опа, тайн глен къде минава с вашето. Абе, покажи се, копиле. Убих някой! Е, не го убих аз, дева. Убих го! А, убихте те, Аристо! Убихте! Е, я презареждах, там един твой. А, презареждах си и разцепихте. Ами имам кил, бе. Ти имаш кил? Кой отрепа, бе? Този ми трохва, убих пред стената. Убих някой! Нашата база си не е. Убихме ви всичките. У базата ви. 7 кила.
ОМГ! Я не типа на меньше различку ставлю. Това е хубаво, че нашите не мога ме флашват тук. Даваме граната на плътите и бей. Ууууу! Не малко да ме убият! Та малко един скалагата да ме... ...ми удържи главата. Опа, ето го! Това ти си ти май! Не, не си ти. Лайк Г6. Еее, че взема МК5 патрона тук. Ще вземеш емка? Е, вземах, ама имах ще 5 патрони и не можах да убием другия пред мен. Двама с граната. Е, двама с 5 граната не смях да ги стреляме. Пауър съм некой, 8. 8 кила, взел съм некой са. Ами, не съм един сервер. Ти къде си е? А? А, тук си рекал да не си разнав, защото забравих, че се смени на Кристо 0 да търсих яхо. Али той, аз тази спратива. Пробил ли се, е той го взем? Ай, влазай! Утрепах някой с граната! Това беше голем късмет. Ей, това ще смени мапа. Не! Флашнаха ме. Деба! Какво? Новия мап. Ами аре, Васко влиза ли? Да, бе, страшно тъпо. Чашка да си оправим графиката.